Скъпи приятели, възлюблени братя и сестри в Христос. Аз съм брат Едвал Франк от мисионерският център в Кревелт, Германия. Това е апостолско, пророческо служение. С Божията благодат ние се опитваме да достигнем целия свят със Словото на Бога, с Евангелието на Исус Христос, като обръщаме особено внимание на Неговото завръщане на земята и изпълнението на библейските пророчества в наши дни. Ние трябва да знаем, че Бог върши всичко според Своето Слово. Първо, Той обещава и след това изпълнява обещанията си. Затова Новия Завет започва с изпълнението на обещания и пророчества от Стария Завет и завършва по същият начин. Сега ние живеем в пророчески дни, което означава, че библейските пророчества се изпълняват в този момент. Т.е. са в процес на изпълнение. В Стария Завет, например, пророк Данаил говори за последните времена и сега ние живеем в края на тези последни времена. Но трябва да разпознаем времето и посланието. Трябва да знаем какво Бог е обещал на своята църква, на Израел, а също и като цяло, като споделяме Неговото Слово с народите по цялата земя. През последните 40 години съм посетил над 130 държави и поради това съм запознат с религиозната обстановка и развитието на политиката в Европа и по целия свят. Трябва да се върнем обратно към Божието Слово, за да намерим своят отговор. Бог предварително е написал историята, защото знае края още от самото начало. В Ефесяни 3 глава апостол Павел говори за тайната на Христос, която е била открита. И в 5 стих се казва, която в други поколения не беше известна на човешкият род, както сега, чрез Духа се откри на Неговите святи апостоли и пророци. Всяко нещо, което идва от Бога, трябва да ни бъде открито. Ние никога не бихме могли да разберем Господа, Бога или Неговото Слово чрез собственото ни знание. Божието Слово е открито по божествен начин на пророците и, разбира се, включвайки Старият и Новия Завет, е открито след това и на апостолите. Абсолютно необходимо е да знаем разликата между истинското Божие Слово, което е живот, и всички интерпретации, които водят до смърт. Те започнаха точно от Едемската градина, когато змията прибави към Божието Слово и така продължиха в Стария и Новия Завет през цялата история на църквата. Но сега е дошло времето да се отдалечим от всички интерпретации и да се завърнем към Словото на Бога, за да имаме божествено ръководство. Обикновенно казвам, че не е достатъчно само да се върнем към това, което казват бащите в църквата, или, например, Атанасий Велики, Свети Иероним, Августин Блажени или който и да е.
И често казано, не бихме могли само да се върнем към времето на реформацията или към хората, които Бог е използвал тогава. Трябва да се насочим обратно към автентичните поучения на апостолите и пророците и да се върнем още към самото начало. Апостол Петър използва една и съща терминология за апостоли и пророци. Във 2 Петрово, 3 глава, 2 стих се казва: за да помните думите, изговорени отнапред от святите пророци и заповедта на Господа Спасителя, дадена чрез изпратените при вас апостоли. Апостол е някой, който е изпратен. И тези ученици, апостолите, бяха изпратени. В Евангелието на Йоан, 20 глава, от 21 до 23 стих, нашият Господ каза на апостолите: както Отец изпрати мене, така и аз изпращам вас. Това е божествено поръчение, което беше дадено на апостолите, и трябва да знаем, че Исус Христос остава същият вчера, днес и завинаги. Днес ние имаме нужда от божественото поръчение, за да имаме същото откровение и разбиране относно Словото на Бога, което са имали в началото и нашите братя. И затова, като знаем, че сега живеем в края на времето на благодата, трябва да сме наясно, че това не е времето на реформацията. Това е времето за възстановяване на всички неща. И също така трябва да разберем, че Бог не си играе с нашето време и ние също не трябва да се отнасяме несериозно към времето, което Господ ни е дал в тези последни дни. И сега стигаме до самата същност. В Йоан, 14 глава, нашия Господ ни обеща, че отива да ни приготви място, след което ще се върне и ще ни вземе, за да бъдем с Него. И разбира се, ние имаме и още много обещания и стихове, които се отнасят до това велико събитие. Разполагаме с описание и всички пророчества за нещата, които ще се случат преди завръщането на Господа. В Матея 24 глава, Марк 13 глава и Лука 17 и 21 глава апостолите говорят също за последните дни, за нещата, които ще се случат. Трябва да осъзнаем, че всичко в църквата на живия Бог трябва да бъде възстановено така, както е било в самото начало. Днес хората слушат традиционни поучения, вярват, че това са библейски доктрини, но това не е така. Например, някои вярват, че Бог съществува от цялата вечност като три индивидуални, божествени, различни личности. Това би изглеждало последният начин. Има три отделни личности и всяка една от тях е вечна, всемогъща и всеприсъстваща. И тези три личности представляват Бог и изграждат Неговата божествена същност. Това, което по-голямата част от християнския свят вярва и поучава.
Съществува също така и друго учение, което се нарича само и единствено Исус. Как Исус би могъл да бъде свой баща и как е възможно да се е молил на самия себе си? Вижте, ние не следваме това учение или онова учение. Просто се завръщаме към Господа и Неговото Слово и следваме стъпките Му от момента, в който Той е прекрачил от прага на вечността във времето. Ако отидем в Писанията, е необходимо само да прочетете първо послание на Тимотей, 1 глава, 16 и 17 стих. И след това 6 глава, която отново е 16 и 17 стих. Там се казва, че Бог никога не е бил видян. Той обитава в светлина, където никой няма достъп. А Бог е дух и никой никога не го е виждал в вечността, обитавайки в пълнота от светлина и дух в слава. Но в началото, а началото е начало, вечността няма начало. В началото Бог създаде небето и земята. И Йоан казва, в началото бе Словото. Връщайки се към началото. В 14 стих той говори за Словото, за Логос, който идва в Новия Завет, и Словото стана плът. Не синът е бил син на небето и след това е станал син на земята, но Словото, писаното слово Логос, видимата форма на невидимия Бог, който казва Аз съм. Накратко, Яхве от Стария Завет е Ешуа от Новия Завет. Същият велик Аз съм, който каза преди Авраам Аз съм. В момента оформям нова брошура, разполагам с друга, немско издание, и само ще се опитам да я преведа на английски. В нея задавам 30 въпроса и всеки един от тях включва думата защо. Например, защо думата триединство не се споменава дори веднъж в Библията? Защо словосъчетанието триединен Бог не се появява нито веднъж в святите писания? Защо Божието Слово не говори дори един единствен път за три отделни божествени личности? И аз продължавам с всички тези въпроси. Ние ще проведем тази брошура на много различни езици и тя ще бъде достъпна за всеки, който иска да получи информация. Абсолютно необходимо е да правим разлика между традиционните църковни учения и истинните учения на святите писания. Затова, ако някой ми каже, че трябва да вярвам в тези неща, които са били представени на църковни събори, като например излагането на така нареченото апостолско верие, или дори 79 страници книга, наречена Учението на апостолите, или доктрината на 12-те апостоли, в която има написани толкова много неща, че просто размътват мозъка. Ще му кажа, че учението на апостолите е представено в книгата
Деяния на апостолите и във всички послания, които те са написали. Доктрината на апостолите не се намира в църковна книга или в която и да е било книга, нито дори в някой катехизис. Скъпи приятели, братя и сестри, трябва да ви кажа истината. Часът на истината е дошъл и ние трябва да познаем тази истина и тя ще ни направи свободни. Поглеждайки света, всички ние разбираме, а и дори сляп човек може да усети и почувства, че нещо ще се случи в близко бъдеще. Ако искате да научите за подготовката в региона на залива, може да прочетете в книгата Откровение 9 глава, книгата Откровение 9 глава от 13 стих и надолу и ще видите, че там се споменава реката Ефрат. Това е реката, която тече през целия днешен Ирак, точно през Багдад, включвайки Месопотамия и цялата област на Ур Халдейски, където е живял Авраам и се е намирал, и раят, където всъщност е била разположена люлката на човешката цивилизация. Оттам ще дойде унищожението, независимо какво се случва през това време. Всичко, което святите писания казват, ще се случи. В книгата Откровение, 9 глава, от 13 до 15 стих се казва: И като затръби шестият ангел, чух един глас от роговете на златният олтар, който беше пред Бога, че някой казваше на шестият ангел, у когото беше тръбата: развържи 4 ангела, които са вързани при голямата река Ефрат. И бяха развързани 4 ангела, които бяха